Балканов. Добро утро. Много е напрегната ситуацията, искам да ви кажа. Ситуацията толкова се политизира, че тия грешки почват да стават нормални. Не мислите ли, че кои се политизира? Кои партии виждате вие в това политизиране? Това ще ми е още по-интересно. Партии, служебни кабинети, какво виждате вие? Но очевидно е, че служебният кабинет се е поставил на мушка търговските вериги и това е най-малкото недопустимо по две причини. Първо, соченето с пръст започна преди изобщо да се направят които да било проверки. Соченето с пръст на търговските вериги. Точно така. И преди да се публикува, оповести или да стане ясно, има ли изобщо някакъв анализ, който да направим по цялата верига производител-търговец, има ли проблеми, къде точно е проблема. В публичното пространство хвърчат различни бомбастики за 70-80% търговски наценки, които са безкрайно далеч от истината. И в крайна сметка в обществото се създава едно усещане, че има и лоши спекуланти. Ни лоши търговски нещата, вериги. Разбира се. И едни лоши търговски вериги. Но нещата всъщност са много по-сложни и те отиват много по-назад по веригата на доставки. Не може да се фокусираме само върху търговеца. Търговец в крайна сметка предоставя една услуга, ценна услуга и за потребителя, и за производителя на храни. И тази услуга има своята цена, има своите присъщи разходи. Няма как да се вторачваме в това колко са разходите на този бизнес или на друг бизнес. Те са такива каквито са, тъй като работи в перфектна конкурентна среда. И ако питате примерно как се формира една надценка, при който да било продукт, ще ви обясня следното нещо. Надценката се определя от доставната цена, която определя в крайна сметка и производителя, начисляват се съответните разходи за транспорт, складиране, логистика, реклама, ако щете, енергия, работни заплати. И след това се прави един реалити чек. След като сложите тези присъщи разходи за търговеца, в крайна сметка конкурентна ли ще бъде цената на останалия пазар? И ако не е конкурентна, ще трябва очевидно да намалите и вие вашия марж. Така че много се спекулира с тази тема. Истината е, че наценката търговската при храните е значително по-малка, значително по-ниска и изобщо не е задължително предадена категория стоки, храни, дори да има печалба търговец. Добре, господин Балканов, от производствената база до търговската верига Николай Маринов, до вчера изпълнителен директор на LB Bulgaricum, обяви в нашето студио, в нашия ефир преди дни, че цената на един продукт скача с до 80%. Това не е незаконно. Нямаме тавани на цени и така нататък. Аз не знам дали е вярно. Как се сформира това? Да, кажете първо, вярно ли е това? Аз също не съм убеден, че е вярно. И ще ви кажа просто някои факти. Първо, държавната компания не работи с всички търговски вериги в страната. Така. Тя да генерализира по този начин не е сериозно. Ами може би тук проблема сме и ние медиите, защото пък в ефир не можем да споделяме конкретно наименование на търговска верига. Всяка компания има различен бизнес модел, така. Различна политика. Някои имат някакви такси, други нямат никакви такси. Така че да се коментира по някакъв начин колко поскъпва даден продукт, това било с 80%, то няма как да е вярно. С до 80%. Да. Това според вас не е вярно. Нека да го докаже. За какви надценки говорим? Можем ли да говорим и разсъждаваме за средно за какви надценки става въпрос на един продукт? Знам, че е много сложно и много така глобално да се зададе такъв въпрос, защото те, стоките са различни. Разбира се. Със сигурност и предпоставките на цена да се повишава или да спада също. Средната търговска надценка се движи между 15 и 25%. Това са данни, които всеки може да извади от търговските отчети на компаниите. 15-25% на мен лично като потребител ми звучи по-скоро поносимо. Освен това трябва да отбележим, че надценка не означава печалба. Аз говоря за надценка. Надценка на една стока. Защото надценката се формира от присъщите разходи на търговеца, както казахме. Транспорт, енергия, работна заплата, реклама и така нататък. Усилено в момента цялата държава се е впуснала в това да разбере защо по магазините имаме толкова много стоки с високи цени. Държавата би трябвало да има някаква представа какви са причините за това. Вие имате ли някаква представа? Когато говорим за търговските вериги, кое в момента е толкова трудно за търговските вериги като предпоставки за функциониране
за упражняване на бизнес, за да завишават цените на различни стоки? Успокояването на цените, което се наблюдава като факт през последните два месеца, почти изцяло за сметка на търговските маржове. И тук всъщност интереса на търговците е абсолютно същия, като и на потребителите и на правителството. Тоест да се успокои инфлацията и тя да намалее. Но в крайна сметка, каквито усилия да полагат екипите на компаниите, те имат ограничени възможности да влияят на това. Една цена, за да бъде намалена от търговеца, трябва да има съгласие от страна доставчика, нали разбирате? Търговеца няма право да намалява едностранно нито цените, нито обемите, ако преди това са договорени, нито начините на доставки, нито сроковете. Добре, как се формира цената тогава в веригата търговска? Аз ви го обясних преди малко. Пак ми го повторете. Като схемичка, как върви? Защото, ето, другата страна заявява производствена база, минаваме към някакви такси и оттам чак идва финала на тази верига, в която големия търговец в мрежата позиционира цената за потребителя. Аз ви казах, че всяка компания е различна и всяка компания има различен бизнес модел. Далеч не е във всяка една търговска верига има такси. Не може да се обобщава по този начин. И изобщо темата опира до това. Доставна цена, разходи, сравнение с това, в крайна сметка, какво пазарно може да бъде реализирано. Защото вие не може да купите една стока и след това да държите на щанда на някаква свърхвисока цена или със свърхвисока наценка да чакате някой да ви я купи. Има и един друг намек, който се промъква така в медийното пространство през последните дни. Това е, има ли договорка между търговските вериги да продават на относително еднаква цена конкретни стоки и така да се поддържа високата надценка. Надявам се, че коректно се изразих, защото пак казвам, това е намек, съмнение, не е нещо, което е доказано. Точно така. Като имаме предвид колко големи са глобите, дълбоко се съмнявам, че който да било колега би влязъл в такъв тип съглашение с негов конкурент. Но ако визирате конкретни групи, стоки, в които се твърди, че се наблюдават някакви аномалии, ми нека да се види при тия групи стоки, какво се случва назад по веригата на доставки. Да не се окаже така, че при някои категории стоки доставчиците са един, двама, трима, защото те държат примерно 70-80% пазарен дял. Къде според вас трябва тогава да се фокусират контролните органи? LB Bulgaricum направиха съобщение, изявление преди да освободят изпълнителния директор Николай Маринов, че смъкват цените си в техните магазини на своите продукти с до 30%, като призива беше дано това да е пример и да направят също търговските вериги. Каква е причината те да могат да го направят, а търговските вериги да не могат или могат и ще го направят, вече вие ще ми кажете? Първо, каква е причината вероятно да могат да го направят? Дали е ущърб за държавната компания в финансите, както говорихме компания, с господин Вълджев или нещо друго? Държавната компания половината и приходи от лицензионна дейност. Тя може да кросс-субсидира и производството и търговията си. Тя не е добър пазарен пример и няма как по нея да се води пазара. А дали продуктите на LB могат да бъдат намалени с определен процент в търговската мрежа, това може да стане единствено след като от LB уведомят по съответния ред съответната компания, че биха намалили цената си с толкова проценти. Това не става през медиите, става през официалните корпоративни канали за комуникация. Добре. Един бърз коментар по отношение на освобождаването на Николай Маринов и това, което той заяви, че явно е засегнал интереси, включително и на големите вериги, след като призовава за такива намаления и намаля цената в магазините на Държавната млекопреработвателна компания. С това да приключим. Коментара бих го оставил на този, който го е назначавал и на този, който го е уволнявал съответно. Аз няма какво да коментирам по тази тема. Благодаря ви, господин Вълканов. Радвам се, че бяхте тук. Тепърво ще проследим какви конкретни резултати ще имат всички тези масирани проверки на държавни институции. Цяла кампания се сформира. Дано това да не е само един прецедент, за който да говорим тук в рамките на няколко седмици в телевизионните студия. Николай Вълканов, Сдружение за модерна търговия. Тук гост при мен в твоя ден. Бързаме към новините. Колеги, извинявайте за закъснението.